Така, здравейте хора, в днескашния клип ще играем на Toca Life World. И като влезем в къщата ще се видим. То ще влезнем. Ето ги родителите, ето ги децата. Не ме питайте, момичето, що е черно. Така, това е стаята на майката и бащата, която направих. Това е стаята на майката и бащата, това е стаята на момчето, а това е стаята на момичето, това е кухня и хол. Момичето живее тук. Нещо, чантата ни ще да се отвори така. Отвори се. Момичето е черно, защото така искам. Така, момчето се отива в неговата стая. Нещо неговото не ще да се отвори. Отвори се. Той има вътре телефон, тетрадка и молив. Не мога го затворя. Отскоро не е имало клип на Brawl Stars, знам, ама... Какво да прекачвам? Защото вече играта... Чакайте, той момиче да го направим бяло кожо, защото направо ме изнервя. Ще му сложим и такива мигли и такива работи. Които са розови. И нека да почваме вече с истинската и реална история на този видеоклип.
който стана 5 минути и 2 и 4 секунди. Не е започнала историята. Извинете. Ето ме. Познайте какво си взех. Взех си. Мога да го покажа на тази малка камерка. Точно така. Лава берче. Сега нека да спираме тази камера, защото ме изнервя. Така, хора, сега започва историята. Абе, брат ми, айди да ходим на дискотека. Майка ми ще не се кара. Добре. Няма да ходим никъде тогава. Заради теб. Извади си телефона и напитката и там си играй. Добре. И не ми ги взима. Добре. Така, както кажеш, принцесо. Добре, ти принце. Майка ми, баща ми, тапанари такива, ставайте. Не викай тапанари, иначе ще идеш голям бой. Какво си обличеш, баща ми? Какво си искам, бъри си в стаята? Ей, това. Какво си обличеш, скъпа? Ей, това. Абе, ти колко пари изкара? Не знам просто колко съм изкарал. Какво ти правят? Аз се облека. Ей, това. Не се стоя по това. Майка ми, баща ми, Коста, тук ви насреща сте се събрали или да чистите къща. Ще чисти. Ако не чисти, аз тогава ще чистиш. Тогава ще накарам да чистиш ти. Аз ще почистя пода. Гъбата. Ще взема гъбата да почистя тук. Бюрото ти изцапаното, телевизорът. Така.
всичко е почистено, сядай. Баща ми махай са, ти ли ще ми кажеш? Бра... Абе, брат ми, Коста, бе, тука... Коста, брат ми. Абе, тука телефона гледам по новините, утре го дават голям дъжд. Да, верно, верно. Утре трябва да се съобличам яко. Абе, виж, че има слънце вънка, бе, как ще има дъжд. Ти вред ли си? Абе, виж ти, щом си толкова добре. Абе, майка ми, баща ми, Кости седнали на половината диван. И за брат ми да има място. Ти си го взела с твоите напитки този диван. Брат ми, махай си телефона от лицето ми. И иначе, ко ще ми направиш? Нищо. Пръц, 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 пръц. Момчето е на 15 години, момичето е на 14, бащата е на 38, бащата е на 30, бащата е на 38, майката е на 34. Ето ги баба им. Е дядо им. Октопочо, къде си бил? Тука съм. Ти ми стоиш на възглавницата. Ти стоиш на възглавницата на дъщеря ми. Така, хора, това беше от клипът. Абонирайте се за канала с камбанката ми. Абонирайте се за канала ми с камбанката. Лайкнете клиповете ми. Коментирайте от мен. Чао, чао, обичам ви. Чао, чао.